Госпожи, ви как се чувствате, като видяхте това момче? Госпожи? Не, искам да ми кажете. Снима за БТВ репортерите. Кажете. Първо вас е тук, дали сте добре? За олимпиадата да върви в Сочи. Ще върви за Сочито отзаде. Сочи. Добре ли си наш, младежо? Виждате какви следи остави? Дами господа, това е пияне коездач. С колело обаче. То коездач в принципе е с колело. Вчера беше без. Вчера го забрах. Вчера беше импровизирано. О, какви следи! О, какво прибиване! Ставай! Добре ли сте, господа? Сега чувства, че кола е, бе. Аз ще съм чекана. Той спът не е хубаво. Вижте, колко е чист, дами и господа. И колко е сух. И колко е сух, дами и господа. Чувстваш ли се мокър? Не. Той не се чувства мокър. Подгизнал? О, пак падна. Имаш ли чувство за дежавю? За какво? Дежавю. Ти си много просто коездач обаче. Нищо, ставай. Виждате каква киша. Дами и господа, в Габрово. Знаеш кое? Зле, това е Абджак! Виждате Абджак, дами и господа. Намерете го в YouTube. Пише се Абджак. Баси геймъра, брат. Ти е за като пишката. Свак може би, свак може би. Какъв трит. Идва кола, Идва кола, да видим дали той ще бъде бъснат от количка. Дай бе. Оу! Звънят на Зикито, дами и господа. Кой е Абджак? Посетете ми профила, бе. Да, посетете му профила на този педерас нещастен. И за него я също абонирайте се. Дайте ви 5 ля. Всяка седмица, всякакви простоти. Събота, неделя там. Я го кажи пак, бе. Кажи, Събота и неделя очаквайте простоти. Вари. що е? Да не те чакам. Виждате какво е хубаво времето. Да, в Габрово е топло, плюс 40 градуса. Никога сняг, просто да ни кажат хората, те удили са да тръгнат по къси гащи. Не. Дами господа, виждате, аз съм с джапанки. Той също са с чехли. Пяне... Ооо, какъв дрив, дами и господа, сега ще го проследим. Стишта. Айде, до.